Когато ураганът Катрина разрушава Нью Орлианс през 2005 година, провалът на правителството на САЩ да реагира адекватно на кризата става печално известен. Групи от медици-доброволци се присъединяват към бив член на Черните пантери и създават клиниката Common Ground в един от най-засегнатите райони. Скоро стотици активисти и анархисти от цялата страна, повечето от които нямат медицински опит, започват да им помагат. Финансирана от дарения и подпомагана от активистите, клиниката Common Ground лекува десетки хиляди хора. Тя е толкова добре организирана, че се справя по-добре дори от Червеният кръст, въпреки че Червеният кръст има много повече опит и ресурси. Процеса Common Ground популяризира идеята за самоорганизирана взаимопомощ и безспорните успехи правят контраста с правителствения провал още по-ярък. Поводът за поредния подкаст е епидемията с коронавируса. Искаме да поставим някакви въпроси, които вероятно доста хора се задават. Ако видим социалните медии, там ще ни се разкрие реалност, която е различна. Другото е, че в криза като тази се разкрива истинския лик на властта. Те не могат да реагират адекватно с ефективни мерки и въпреки това претендират, че знаят най-добре какво може и как трябва да се направи. И действията, които предприемат, малко или повече, са свързани с натиск. Тоест някаква форма на насилие, което явно е основната част от същността на властта. И в такива състояния на криза това просто проличава по-ясно. Здравейте от мен, да се обадя аз. Искам още тук да вметна, че има причина да го забавим това предаване толкова дълго. Още когато стана актуална темата с коронавируса, на нас много не се искаше да направим такова нещо, да поговорим особено за мерките, които предприема нашето правителство, пък и не само нашето. Но въпросите са доста сложни и темата е много сериозна. Затова решихме да не бързаме, а да проучим малко нещата, да посъберем повече информация и не на последно място да видим как ще реагира, ако щете, народа, българския народ, пък и народа, народите по света. И едва тогава да споделим своето мнение и евентуално да подскажем какво човек би могъл да направи в такава ситуация. И тук в началото също искам да добавя, че това, което смятам за най-важно в този подкаст е, че има друг начин хората да се справят с подобни кризи. И други начини, вероятно, те са повече от един, но става въпрос за справяне без властта, мерките на правителствата и без самите правителства. Тоест, един от най-важните въпроси тук, изобщо за мен е, дали, както някои предполагат, хората са безотговорни и организирани по природа. Има ли примери за обратното? И могат ли наистина те сами да се организират и да се справят в подобни ситуации? Предполагам, че това е истинският въпрос, на който трябва да отговорим, защото извън него нещата са ясни. Има една власт, има правителство, ако щете има световен ред, който се грижи за това какво се случва. И ако оставим на него да взема решенията, просто ще бъдем един обект на събитията. Значи, една част от нас ще се изпатят от вируса, друга част се надяват да не се размине. За съжаление, това, което прави нашето правителство и това, което правят другите правителства, може да се обобщи последния начин. При всички положения, кризата, икономическите последствия от нея и, разбира се, доколкото е възможно и биологическите последствия, биват прехвърляни върху обикновените хора. Колкото по-беден си, толкова по-вероятно е да пострадаш по всякакви начини. Това не е, разбира се, прецедент. До сега всички негативи на случващото се бяха прехвърляни върху бедните и колкото може по-бедните.
Така че тази криза в никакъв случай не е изключена. Напротив, тя е по-скоро потвърждение на правилото, че докато така вървят нещата, докато позволяваме да ни управляват демократично избрани или недемократично самоназначили се управници, винаги последствията ще бъдат прехвърлени от всички нещастия, ще бъдат прехвърлени на наш гръб, докато те ще убират положителните ефекти от каквото и да е. Делен, какво конкретно според тебе е нужно да има като мерки в една такава ситуация? Съвсем като маркери. А виж, сега от началото така разсъждавахме, че това е отговор, който трябва да бъде зададен на професионалист по някакъв начин, в някакъв смисъл. Но мисля, че има доста сериозен консенсус по този въпрос. Разбира се, все още няколко месеца след разпространението на пандемията по света, все още много неща не са ясни в някакви конкретни количествени стойности, ако ще ще приема каква е смъртността, точно доколко заразен е вируса, как точно се разпространява и така нататък. Но изглежда, че има консенсус за това, по въпроса за това какви мерки трябва да бъдат предприети. От една страна, разбира се, трябва да има това, което медиите наричат социална дистанция. Но аз по-скоро бих нарекал физическа дистанция, защото социалната дистанция е нещо по-различно и нещо, което определено е нежелателно за огромната част от хората. Разбира се, никой не иска да се раздели с приятелите си, никой не иска да спре празнува каквото и да е. Напротив, всички ние трябва да продължим да търсим начин да бъдем все по-солидарни един с друг и да се помагаме, но разбира се, не трябва да даваме възможност на всякакви болести и вируси да прескачат прекалено лесно помежду ни. Това е едното нещо, но другото нещо, което е може би дори по-важно и по-универсално и би трябвало да бъде направено до сега много пъти, е засилване на системата на здравеопазването. Буквално това значи повече болници, повече легла в болниците, повече медицински специалисти, повече икономически ресурси, ако щете, които достоят зад него, повече обслужващ персонал и така нататък. В България конкретно има отчаяваща нужда от икономически ресурс, зад който да подкрепи подобни борба с подобен тип заболявания. По простата причина, че лекуването на хора от грип не носи пари. В болници не носи пари. Съответно няма ги там съответните апарати, вентилатори, респиратори или както точно се наричат. Няма и медицински персонал, който да се грижи за такива хора. Няма и оборудване за това медицински персонал, в смисъл предпазни средства най-вече и други такива неща. Ако започнете да следите какво се случва в болниците, да четете Фейсбук коментарите на медицинските сестри, които протестираха срещу търговските дружества за здравеопазването и в момента продължават да работят. Просто там положението е ужасяващо, аз не мога да го резюмирам с няколко думи, но така съвсем накратко, ако трябва да го кажа, тия жени, и не само те, разбира се, всички медицински специалисти, които в момента помагат на обществото да се бори с този вирус, са изправени пред някакви абсурди просто. Значи нямат оборудване, заплатите им, разбира се, със същите. Това мисля, че няма смисъл да го коментирам. Практически работят при същите условия, при които при няколко месеца. Преработват ужасно много от работа, просто защото няма хора. И съответно резултатите, за съжаление, не са особено добри. Но за да научите повече за това, по-добре потърсете оригиналните източници, вижте профилите на Майя Илиева и на други по-известни сестри. Може да видите също на нашия сайт има коментар от един лекар, който когато помолихме хората да ни пишат какво мислят за ситуацията с коронавируса, просто един от нашите симпатизанти, който е лекар, седна и написал така
няколко абзаца за това какво вижда с очите си. Той не е на първа линия, но е достатъчно близо, за да види колко ужасно е положението. Аз като те слушам, сега се замислям, че всъщност примери винаги могат да се намерят доста и те са полезни наистина. Просто е, че четенето на примери някакси емоционално въздействащо и то наистина може да извика реакция в хората. Обаче това, което е просто положение, което стои зад всичко това е, че здравеопазването, както и всичко друго в днешния развит свят е починило на пари. То не работи за хората, така иначе работи за частни интереси. Така че няма я естествената грижа за хората просто и сама по себе си. И оттам вече започват всички порочни практики, за които можем да изнамираме множество примери, не само у нас и в другите развити страни. И може би това е единственият въпрос, който всъщност трябва да поставим. Има ли възможност изобщо да има тази естествена грижа? Защото повечето хора ще ти кажат, включително и тия, които определят реално какво се случва в нашето общество, ще ти кажат, че естествената грижа за хората се разпростира до семейството, най-много до приятелите. И евентуално, ако си много национално отговорен и патриотичен, естествената грижа за хората се разпростира до нацията и народа, собствения ти. Докато ние анархисти, напротив, ние казваме, че човекът сам по себе си е ценност, без значение дали от нашето семейство, дали от нашия приятелски кръг или от нашата нация, каквото и да значи това. И мисля, че не сме само ние, не сме само анархистите, които го мислят това нещо. Тоест няма нужда, когато за да бъдат ликувани хората, за да бъдат ликувани масово в ситуация на една такава пандемия, няма нужда непременно това да се случва за пари и да се случва по капиталистическия начин. Аз на мен и ти на тебе, накрая всички на милиардерите. Напротив, мисля, че има достатъчно примери в историята, ако щете и в настоящето, че нещата могат да се случват по различен начин и че ако искаме всъщност да се борим успешно с подобни проблеми и да реагираме успешно в подобни ситуации, трябва да търсим много, много по-различни решения от решенията, които предлага властта. Защото властта може само едно, тя може да бие и да взема. И ако погледнем мерките на нашето правителство и на другите правителства, но някакси при нашето е особено ясно изразено, нашето правителство бие хората, когато намери за добре, грубо казано, и взема колкото може от тях, за да даде на който намери за добре. Съответно, не дай си Боже да позне вируса по-сериозно в България, мисля, че тук освен прибити и ограбени хора и болни, друго няма да остане. Аз мисля, че примерите, които историята дава, касаят ситуации и случки, в които хората увисват без наместа на държавата и без натиска. Тоест, те са в обстоятелства, в които наистина нямат, така се каже, друг избор, освен да се погрижат сами за себе си. И в тия случаи наистина проличава какви са естествените реакции. Айде да не ги наричам естествени, да не го предпоставям, но виждат се реакциите, които възникват в хората и се виждат действията, които те предприемат и са видими резултатите после, които следват от това нещо. Само искам да отбележа, че винаги ми прави впечатление, че първо на фона, между другото, на множеството статистики, по-малко или повече изкривени, които могат да хвърлят държавите днес, тия примери изглеждат много по-малобройни и сякаш слаби. Другото, което ми е правило впечатление, че тия примери са обикновено от малко или повече миналото назад на националните държави и че те са обвързани с някакви специфични неща, които са се случили в историите. А конкретно? Ами, например, Испания, гражданската война. Това е време, което явно дава страхотни примери. То примери, които са мащабни, наистина. Най-мащабните, които аз съм срещал и зачитал изобщо. Въпросът е, че там според мен
Именно историческия контекст е много специфичен и е, може би, така ми се струва на мен, е трудно да извадиш есенцията и чистотата на, на самите примери като довод в диалогът ти за подобни неща с обикновени и незапознати хора. Там се говори за синдикати, които включват хиляди хора за цели области, като Каталуния, които там са били, да кажем, по 2,5 милиона жители само в Каталуния. И говорим за някакъв синдикат от здравни работници от порядъка на 7-8 хиляди човека. Въпросът е, че на фона на, на времето, което са отнели исторически историите на националните държави, това е нищожно време. Просто хората нямат история извън националните държави толкова. Това са спорадични случки, които пак са били отдавени в кръв и в насилие. Ами не е точно така и сега ще кажа защо. Разбира се, това, което го има примерно в Испания, е отдавено в кръв и насилие, но ако се гледаш в здравеопазването, ако щеш в момента, това, което се случва, и пак казвам, ако отидеш и четеш коментарите на хората, които са, така да се каже, на първа линия, и ако щеш, ако четеш коментарите на много други хора, които ги подкрепят тия хора на първа линия, ще видиш, че ролята на властта и мерките, които тя предприема, биват приемани до толкова, доколко те са адекватни на ситуацията. Ако щеш. Значи, ако хванеш един лекар, който в момента лекува болни от коронавирус или е в същата болница и така нататък, той много добре знае точно кое е адекватно на кое трябва да се направи и кое е просто изкуствено бюрократично осложнение, привнесено от тъпите институции, които го тъпчат там и се занимават с това да му дават тон на живота на него и на целия персонал на болницата, целия персонал здравеопазването в България. Тоест хората много добре го знаят това. Сега, това, че те си го обясняват, нали, през националната държава, че едва ли не начинът да се реши това нещо е като бъде коригирана държавата, е друг въпрос. Но когато нещата работят, те не работят благодарение на властта, те работят по-скоро въпреки нея. Но и доколкото тя позволява. Аз съм съгласен с теб, но доколко човек в рамките на статуквото с осъзнаването за липсата на адекватност от страна на управляващите може да бъде лично той адекватен в действията си под ограничението на, на същото това статукво. Пак не може кой знае колко да реагира адекватно. Може да прояви човечност, може да загърби определена практика, да си затвори за малко очите. Тоест може да има много малка лична свобода в това, което все пак е положението на нещата основно. И тогава това нещо стига до нас. Разбираш, когато той го преодолее това нещо, когато властта изпусне всъщност контрола, а тя когато кризите станат достатъчно тежки, властта много често изпуска контрола, както примерно е станало при урагана Катрина в Нью Орлианс, тогава всъщност нещата почват да стават въпреки нея. И тогава това нещо стига до нас като пример за самоорганизация. Тоест, мисълта ми е, властта сама по себе си може да бъде спирачка, както в момента е спирачка хората да излязат на улицата, да видят малко слънце, нали, да се грижат за здравето си. Но това не значи, че тя винаги може да спре хората. Ако нещата станат достатъчно сериозни, тогава хората почват да игнорират властта, въпреки всичкото и насилие, и почват да се решават проблемите както намерят за добре. И всъщност тогава, нали, противоречието между това, което иска и прави властта и това, което искат и правят хората, става ясно. И тогава ние успяваме да го видим като някакво анархистко самоорганизирано начинание. Но това не значи, че в другото време, когато на нас не ни изглежда по този начин, всъщност в корена си нещата не са, айде да не ги казваме, самоорганизирани, но не се случват на основата на солидарността и взаимопомощта между хората. Да, т.е. ти говориш за едно катрупване, което в един момент просто чупи статуквото. В главите на хората. Да, просто става, на хората, става да, явно, че това нещо... На... Но то е свързано с реални живи обстоятелства, така иначе. Значи, кризата е нещо живо. Ако пак погледнем това, което се случва в момента в България, аз мога да се хвана на колкото си искате пари на бас.
че ако такива сестри като Майя Илиева, ако трябваше да ходят на работа просто да се взимат заплатите, просто нямаше да лекуват хората от коронавирус. Защото виждам, че ги е страх, виждам, че работата им изглежда много сериозна, виждам, че са отвратени от условията, при които работят. От отношението, ако щете на властта, мисля, че ясно те ги обявиха за луди, терористи и така нататък. Там мотивите всъщност отзад са други. Значи, това са хора, които са се избрали много често тая професия. Може да има какви ли не лични причини, но така или иначе, това е до голяма степен личен избор да лекуваш хората. И когато си се изправил пред точно тая болест, ти просто си потвърждаваш избора, отиваш и продължаваш да ги лекуваш. Не се тръгваш от работа, не се хвърляш оставката и кажеш, аз между другото има и доста такива случаи, за които не се говори по медиите. Нали? По медиите може да видиш само разни генерали, прокурори, адвокати. Но има много случаи, където цели болници, хората си хвърли, медицинския персонал, си хвърлиха оставките и казаха, не сме до тук, не искаме да лекуваме болни с такова нещо. Не че нали, кой знае колко по-ужасно от някакви други, но проблема с коронавируса конкретно е, че е много заразен, а те нямат просто оборудването на среща, нали, за да се пазят. И съответно хората казват, ние не искаме да си рискуваме тук живота или по-скоро живота на по-възрастници, близки, по-точно казано, за някакви 780 лева заплата. И това е съвсем рационално, ако ще е капиталистическо, нали, такова, адекватно на нашето общество решение. Но това не значи, че непрекъснато други хора не правят други решения на основа точно на по-различни принципи, защото не си преценят нещата само с парите, които получават. И това казвам аз. Аз мисля, че ако това нещо го разширим, а ние най-вероятно ще се наложи да го разширим, ако продължават така нещата, тогава може да видим как едно, ако щеш, ново анархистско начинание битува в наши дни, както са направили, пак казвам, при урагана Катрина в Нью Орлианс. Да, обаче аз искам да отбележа, аз съм съгласен с това, което казваш. Това, което конкретно тия два примера... Без хората са анархисти, между другото. Не? Тем, да. Значи медицинският систем, а не са чували за анархизъм изобщо. Да, да. Това, което ми прави впечатление в двата примера, и в урагана Катрина, и в това, което е синдиката там в Барселона, Испанската гражданска война, е, че те биват заварени от едни извънредни исторически обстоятелства, обаче отзад стоят едни организации, или айде по-общо да го кажа, едни форми на организиране между хората, които вече ги има като някакви реалности. Тези ситуации на кризи заварват някакви структури на организация. И те вече се разгръщат и показват своя потенциал като самоорганизиране именно в тия условия на криза. Целта ми е, че това, за което ти говориш, че се случва в съзнанието на хората, ето сега, в тази ситуация конкретно за вируса у нас, и за някакви въпроси, които си създават, за някакви действия, които са провокирани не просто от мисълта за пари, някакви икономически интереси и така нататък, някакви неща, които хората осъзнават, някакви действия, които дори са в разрез с статуквото, но това са реалности, които са все още в главите на хората. Липсват такива форми на организиране или структури, на които могат да стъпят и около които да почнат да гравитират някакви реални противовластнически действия. Това е, което ми се привижда, че е основно различно у нас сега конкретно и в тая ситуация на криза. Така, явно, така е. Само, че първо, България до голяма степен е изключение от много неща, включително и от нивата, ако се говорим нива, тенденцията може да е същата, но нивата на самоорганизация. Ако погледнеш други страни, в момента на Прима Виста Михрова е на Словения. Там в това отношение, включително и в много други отношения, но в това отношение нещата са доста различни. Ако погледнеш щатите даже, където нали, вируса ги ударя много здраво, то с такава управляваща класа като тяхната не е очудващо. Тя подозрително много прилича нашата, както и е. Но дори в щатите нещата стоят по-различно в това отношение. Смисъл има, сигурен съм, много по- високо ниво на организация, на самоорганизация на повечето места. В България наистина положението е доста трагично. В смисъл, тук, ако не е държавата, нали,
ние не се организираме по никакъв начин. В смисъл, всеки чака по някакъв начин на властта. Разбираш ли, ако искаш да направиш нещо добро, отиваш, правиш едно НПО и отиваш да искаш пари, нали, от общината или от някой друг. Основната причина за това е, разбира се, в това, че властта исторически, практически и в момента също смачква всякакви самоорганизирани, несанкционирани от нея начинания. Аз бих казал, че тя ги вземва и си ги присвоява и си ги представя като своя. Да, всичко. Но ако не го позволят това нещо, защото има и такива случаи, просто ги смачква чисто репресивно през, нали, закон. Да. Това не значи, че утре ще бъде така. Значи аз преди 10 години бих ти отговорил директно, ако ми го поставиш този въпрос, аз бих ти отговорил, че работата на революционерите е да създават такива ядра на самоорганизация, така че в условията на една криза, каквато се задава, тия ядра на самоорганизация да послужат като някакси такива, би го казал, точици в пространството, които да се групират, нали, по-активни и по-будни хора. Сега не съм убеден, че дори това е роля на революционерите. Такива ядра понякога се създават от само себе си. Спонтанно. Да, защото когато, разбираш, когато положението стане достатъчно сериозно, вече властта е компрометирана в умовете на хората достатъчно силно, за да решат те, че няма друг избор и трябва да направят нещо собственоръчно. В България, разбира се, още оттам не се е стигнало, въпреки че като гледам колко хора остават гладни и безработни, нищо чудно някой ден в едните месеци да се събудим изненадени. Но мисля, че това само по себе си не е толкова проблем. Нали? Окей, в България няма кой знае какви революционери, няма кой да създава такива ядра, въпреки че има опит, разбира се, нали? Още тук трябва да го кажем. Има някакви социални центрове, примерно, има ли, няма ли, но имаше опити най-малкото за социални центрове в столицата, пък на други места. Има опити за автономни независими синдикати. Между другото, синдикализма е един добър пример. Може да видиш как хора създават синдикати независими, буквално, и не подплатени идеологически, примерно като Автономната работническа конфедерация, но съвсем самостоятелни синдикати така от нищото и съзнателно не отиват при казионните синдикати като КНСБ и подкрепа. Просто правят си едно малко синдикати само за себе си. И това, разбира се, изобщо по никакъв начин не е, нали, одобрявано и поддържано към момента от властта на хората го правят. Така че аз мисля, че не е толкова голям проблем, че няма такива самоорганизирани инициативи все още, защото това е естествена човешка реакция да тръгне да намира човек собственото си решение, при положение, че се убеди, че останалите решения не работят. Вярно, България може да е по-трудно да се стигне от там, но в зависимост от това, доколко продължава кризата, вероятно ще се стигне. Каква е ролята на социалните мрежи според теб в това? Тук, в нас, прямо конкретно. Значи това е, както казва, въпрос за 1 милион долара. И защо ролята на социалните мрежи в съвременното общество е много трудно да бъде предвидена или изчислена, ако щеш. При всички положения работи и в посока засилване на тая официалната власт. Разбира се, тя се опитва да засилва все повече и повече контрола. При всички положения работи в посока прокарване на статуквото. Ако ще чисто бюрократично работи по този начин, примерно един Facebook, три, една маса неща, да не говорим, че ние не знаем какво ни показва, не знаем само какво три. Но какво и на кого показва, дори това не знае. При всички положения има силен негативен ефект от социалните мрежи. От друга страна има такъв ефект, който е пък още по-трудно да измерим, заради това, че хората в края краища по един или друг начин намират близки хора там. Една част от хората намират до голяма степен близки хора в социалните мрежи. Значи има някакъв потенциал сред тях, но аз не бих специално по отношение на някакви самоорганизирани начинания не бих разчитал на социалните мрежи. За съжаление, техническата грамотност в България в момента, според мен, е съвсем недостатъчна, за да съществува нещо извън социалните мрежи. Но това е друга тема и предлагам да не я засягаме. Това, което трябваше да кажем в края на краищата, е, че има решение, има спасение от коронавируса и от последствията от кризата. Защото коронавируса задейства някаква криза, която със сигурност има много по-тежки икономически измерения, отколкото и епидемиологични измерения. И тая криза тепърва ще понася. И спасението от нея
е самоорганизацията и взаимопомощта, а не в послушанието на нарежданията на властта. По-конкретно, това, което трябва да правим, ако така поставим въпроса, какво трябва да правим ние анархистите, това, което трябва да правим, е минимум, като минимум, да създаваме такива ядра на самоорганизация. Защото това е нещо, което утре, от което утре обществото ще има нужда. Поне на мен е така ми се струва. Аз мисля, че е важно наистина да си задават въпроси, защото в крайна краища нещата ни се тръгват от главите на хората. Аз предлагам за финал да прочетем това, което сме си извадили от двата примера, за които споменахме, защото е хубаво да имат хората конкретна информация, когато ни даваме някакви примери, да знаят точно за какво става въпрос. След като ураганът Катрина разрушава Нью Орлианс, провалът на правителството да реагира адекватно в условията на тази криза е печално известен. Групи от медици-доброволници се присъединяват към бив член на Черните пантери и създават клиниката Common Ground, един от най-засегнатите райони. Скоро стотици активисти и анархисти от цялата страна, повечето от които нямат медицински опит, започват да им помагат. Финансирана от дарение и подпомагана от активистите, клиниката Common Ground лекува десетки хиляди хора. Тя е толкова добре организирана, че се справя по-добре дори от Червеният кръст, въпреки Червеният кръст има много повече опит и ресурси. В процеса Common Ground популяризират идеята за самоорганизирана взаимопомощ и безспорните им успехи правят контраста с правителствения провал още по-ярък. По-късно в Common Ground работят при пълна заетост над 40 организатори, които са разширили дейността си и освен със здравеопазване се занимават със създаване на общи градини, като същевременно се борят за правата на хората, които са принудени от урагана да напуснат домовете си и на които държавата отказва правото да се завърнат, за да наложи корпоративните планове за региона. А Common Ground помага и за построяването отново на много разрушени домове в някои от най-бедните региони, които правителството иска да разруши окончателно, за да осигури повече жизнено пространство за бедните богаташи. Той е цитат от книгата «Анархията работи», която приведохме преди няколко години, публикувахме на нашия уебсайт. И в нея се говори за, дават се изключително много примери от цял свят по различни теми. Този конкретен пример е в контекста на урагана Катрина в Нью Орлианс, който дава възможност както на такива обикновени бедни хора да се самоорганизират и да се решават проблемите без намеса на властта много често. Така и дава възможност на богаташите, на големите богаташи, да разчистят града от бедняците и да наложат своя дневен ред, който още взето е експлуатиране на личните ресурси. То в този контекст трябва да се вземе примера. Можете сами да потърсите книгата и да прегледате източниците, посочени в нея. А другия пример е от Испанската гражданска война, където медицинският синдикат в Барселона, организиран предимно от анархисти, управлява 18 болници, от които 6 са построени от самите синдикалисти. Управляват още 17 санаториума, 22 клиники, 6 психиатри, 3 детски ясли, родилно отделение и така нататък. Амбулатории са открити в цялата територия на Каталуния. При получаване на молба, синдикатът изпраща лекари на всяко място с нуждаещи се. Всеки лекар, който откаже подобно назначение, следвало да има много добри причини да го направи, защото, цитат, се смяташе, че медицинските работници работят по слуга на общността, а не обратното. Клиниките се финансират със средства на общините. Анархистският синдикат на здравните работници включва 8000 здравни работници, 1000 лекари, 3200 медицински сестри, над 300 акушерки, над 150 билкари. Синдикатът ръководи 36 здравни центрове, разположени из цяла Каталуния. Само отбелязвам тук, че Каталуния по това време, за което се говори, наброява над 2,5 милиона хора. С цел всеки да има достъп до здравеопазване. Имало е централен синдикат във всяка от 9 зони на Каталония. В Барселона се е намирал контролния комитет, съставен от един делегат от всяка от зоните. Контролният комитет се събира всяка седмица, за да обсъжда текущите проблеми и да планира дейността на синдиката. Извън Каталония здравеопазване се осигурявало също безплатно сред земеделските кооперативи от Арагон до Леванте.
И с това мисля да приключим и да пожелаем на всички повече въпроси, повече отговори и повече труд на полето на анархизма.